Абе, карай се направо, човек. Ай, че няма време, man. Абе, какво време е? Трябваше вече съм се прибрал. Трябва да стигнем някъде. Тук не е път. Това е да питая. Тая чистачка, бе, човек. Какво стана, бе? Има нещо. Какво може да има тук, бе? В храстите. Виждаш ли нещо? Има някакъв човек. Ще е толкова кошар, бе. Някакъв човек излезе. Оле! Оле, шит! Оле, майко! Какво беше това, бе? Къде отиде, бе? Не знам. Ти си, каква беше това? Спокойно!